dia nak sama. Orang. Это сутулка, стрингер. Сейчас его наверное, мертв, yeah. Наверное, стрингер. Стрингер, это нам даже не нравится. А? Идет. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Подожка. Подожка. Цель понял. Это пуга. Это какъв идиот си трябва да не се преместиш, вот. Какъв идиот си трябва да седиш на едно место да не се преместиш. Опа, морак му наприх на Т-29-ката. Ух, как го изправ артилерията, хубаво. Бонс нахли. Какво е това? Мюнин. Долу аз го оцелил съм. Его бе, генерала. Генерала. Добър вечер. Добра. Нека да не паднеш. Чули ме? Внимавай. Много внимавай. Не ти внимавай. Не ти се вдъж да спиш. На американски ли сте? Yes. Три други ден ще ходим на вакансия. Утре ще дойдеш ли с мен да ритаме? Да! Ай, да, ти ще се разхождаш патката, ти ще рита. И после ще се приберем, искаш ли? Да, бе! Ще ходим на колата гумата. Нещо пак е спаднала, така да видим. Оп, запали го. Това е мечка, бе, татко. Нещо, това е мечка. Нещо, това е мечка, това не е до танка, бе. Как пачел... Е, оправих ли си веригите, бе? Селото пак. Мога тачка, Жен. Ти ли ми направя мурак, бе? Американски буклук. Понял.
Араве, бе, араве, помогнете, бе, глупаци. Гледай как ме тръкна. Еми то така не, че я трябва да отида, ще имам двамата. Двай шест пробивания. Браво. Майте да паля някой конец. Айде да си лягаш. Айде да си лягаш. Чехи. Не мрази близиш тук лапите. Айде, ти да си лягаш. Ей. Опа, се играе с френски. Окей, до тук. Ма тя нашите си капват, бате. Ма тъпирите. Капнах ли по нея? Не, това е 29, като си мисля, че е вкапали хво. Ела, Тецунка, взе лека на щати. Не крив е, това да е само килима. Ела да ми кажеш лека на щати. Той ще стане след малко да ми каже лека нощна. Взей му и вода. Айде. Айде, айде. Не, не искам. Една за тебе и една за мене. Мале, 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 мале. Ще пием ли, бе? Първо, като не ги намериш, ще видиш. А, бихме да. Емка, бат. Добре ли?